Здравейте, приятели! Добре дошли отново в моя канал. За днес съм ви подготвила прогноза за месец декември. Както обичайно, има 3 опции пред вас, така че изберете си тази или тези, които най-много ви резонират, за да получите насоки за последния месец през годината. Не забравяйте обаче, че това е общо четене за голяма група хора, а не конкретно за вашата ситуация или енергия. Така че е възможно да има несъответствие между вашата и общата енергия. Ако искате лично четене за месеца или за предстоящата 2025 година, аз предлагам платени консултации за тези, които търсят по-задълбочен анализ или подкрепа. Може да намерите детайлите за тях на моя уебсайт ezodigi.com или на фейсбук групата ми Thunders Insights. Също така да ви кажа, че през месец декември, до края на месец декември, предлагам отстъпка на годишните прогнози и съответно може да си закупите такава с 10% отстъпка. А ако доведете приятел, има цели 30% отстъпка за вас и за вашия приятел или приятелка. Здравейте, група номер 1 и добре дошли във вашето таро гледане за последния месец от годината декември. Картата, която си избрахте, е ето тази. И ако не се лъжа, от The Goddess Oracle. Изображението е на китайската богиня Бай Ше Нянг Нянг. Както виждате, това е едно много красиво изображение. И богинята е представена както в основния, така и в вторичния си образ. В основния си образ тази богиня е бяла змия, която е на възраст над 1000 години, изключително мъдра. Но това, което може, което е специалното й умение, е да се превръща в девойка. И един ден, когато е била всъщност в образа си на девойка, тя среща смъртен мъж и се влюбва в него. И съответно това е едно много голямо предизвикателство, с което тя трябва да се справи. Може би най-голямото предизвикателство за всичките 1000 години, които е живяла. И подобно на тази богиня, през месец декември за вас ще е много важно какви препятствия има, какви мистерии крие вашето сърце. И това означава не касае само отношенията ви с партньори, с семейството, с хората, които обичате, а касае и връзката с вас. Касае как отношенията между вас и другите се превръщат в един начин за манифестиране на връзката между различните части във вас, между различните ваши аспекти. И тази връзка през декември месец е на път да се промени. Така че, ако ви е интересно как да се справите с тази ситуация, която аз виждам в картите, нека да продължим да разгледаме конкретните позиции. Така, първата карта, която виждате, е дявола. И дявола се появи в позиция как посрещате месеца. Възможно е да посрещате месеца с усещане за тежест, за угнетение. Защото много често през декември месец ние си правим една равносметка. Мислим си докъде сме стигнали, докъде сме успели в живота, как се движим спрямо целите, които сме си поставили. И е възможно вие да имате чувството, че не се движите достатъчно бързо или че не се движите в посоката, в която искате. Възможно е да се намирате в отношения, където сте манипулирани, в отношения, в които имате усещането, че няма изход. Но дявола много често отразява и нашите лимитиращи мисли. Особено, що се касае до и материалното ни благосъстояние,
и отношението ни, нали, отношението, което позволяваме да търпим във връзките си. Така че, нали, трябва тези неща да се адресират. Едно нещо, което е много интересно за дявола като карта. Много често ние го свързваме с материалните неща, с така сластните изживявания, с материята, която ни изкушава. Но това е защото той езотерично е наричан господаря на вратите на материята. Така го наричат от ордена на Златната зора. Което означава, че дявола, нали, той не е само изкушение, ами е един вид вратата, чрез която ние манифестираме желанията си в духовен аспект, също, значи духовните си желания в материята. Но за да може да манифестираме нещо в материята, ние срещаме предизвикателства. И дявола много често, нали, формата на предизвикателството е да се изправим срещу тъмната си страна. Да се изправим срещу нещо, което далеч в миналото може би сме забравили за себе си. И не само забравили, ами нещо, което ние не искаме да се конфронтираме с него. Много така един пример мога да дам, защото ми се струва, че не говоря достатъчно ясно заради ретроградния Меркурий. Например, в детството си родителите ни учат какво е приемливо поведение и какво е неприемливо поведение. И съответно неща, които родителите или средата ни са ни научили, че е неприемливо поведение, да се превръща в едни несъзнавани вярвания. И дори рационално, примерно, далеч в бъдещето ние да разбираме, че това, че дадена нужда наша не е лоша. Ние продължаваме да имаме несъзнаваното вярване, че е лоша и съответно това пречи ние да променим живота си. Например, нерационално вярване, казали са ни родителите, винаги трябва да делиш с останалите. Винаги трябва да мислиш преди всичко за останалите. И примерно вие ставате на 30 години или на 40 години и си давате сметка, че това не е съвсем правилно. Обаче, въпреки че вие си давате сметка, че това не е съвсем правилно, вие продължавате да се държите по такъв начин, в който, примерно във връзките си, поставяте нуждите на другите сами. Поставяте нуждите на другите на първо място, а не вашите. И другото, което, нали, също така доста затруднява ситуацията, нали, всъщност символ на оковите на дявола са свързани с него, е, че за да можем ние да разрешим това несъзнателно вярване, трябва да се върнем в тази некомфортна ситуация в миналото. Трябва да се свържем отново с първоначалното чувство, което сме изпитали, когато това ограничение ни е било наложено в несъзнаваното. И всъщност така се получава, нали, нашия архетип сянката чрез тези несъзнавани вярвания. И, нали, всеки ден ние трябва да се борим да донесем повече осъзнатост и да интегрираме части от сянката в нашето съзнавано, за да използваме пълния си потенциал. Така че помислете над въпроса в каква сфера, особено в отношенията, във връзките ви с другите, трябва да донесете повече осъзнатост. Къде усещате, че има нещо, което много куца и ви се иска да изглежда по различен начин? Така, добре. Продължаваме нататък. Това е основната тема на месеца. И основната тема за вас е паж мечове. Така, паж мечове е една млада, търсеща енергия. Така че, нали, в контекста на отношенията, което мисля, че е основната тема за вас, картата е свързана с анализиране
с откриване на нови истини, но също така с конструктивна открита комуникация. Това може да се прояви по няколко начина. Първо, може да попаднете в ситуации, които изискват от вас повече информация. Изискват да наберете повече информация. Може да са ситуации, които изискват от вас критичен анализ също. До известна степен го засегнах в Дявола това нещо, че може да се случи. Тоест, трябва да се опитате да погледнете безпристрастно на себе си. Да се видите отстрани и да се анализирате така, сякаш анализирате някой друг човек, който, примерно, не ви е толкова близък и съответно сте по-рационални, по-безпристрастни за него. Картата може да означава, че от вас се изисква повече наблюдателност. Да наблюдавате, например, реакциите си в дадени ситуации. Да наблюдавате, например, тригърите, които имате. Тригърите, ако не знаете какво представлява, това е термин от психологията и са определени действия, примерно, или определени неща в живота, които като се случат, стават причина за един момент ние да се свържем с неприятното усещане, което имаме около някаква ситуация. Точно около тригърите ни, като ги наблюдаваме, може да видим къде се намира нашата сянка. Какви не си позволяваме да бъдем в дадени ситуации. Над какво трябва да работим повече за приемането. Защото, обичайно, как може да разберете дали в даден аспект, в дадена ситуация вие действате от гледна точка на здравата психика, на психика, която няма нужда чак толкова много от намеса. В дадената ситуация, ако по никакъв начин нещо не ви тързае, вие може да имате някакво мнение дали нещо е правилно, дали е грешно, но някак си не ви тързае, не го усещате лично, тогава означава, че няма какво повече да се работи. Но ако усещате нещо лично, ако приемате примерно действията на други хора като лична атака, ако губите контрол над емоциите си, това означава, че вие се срещате с някакъв ваш тригър, който има нужда да го анализирате, да го разберете и да предприемете съответните действия. Сега по отношение на комуникацията, с другите, както казах, това е карта, която приканва да бъдете директни и открити в комуникацията си. Много е важно да бъдете честни в този период. Съответно, честността тя си върви с нуждата да бъдете и тактични, но ми се струва, както ще видим и в другите карти от подредбата, че вие имате склонността да премълчавате повече за някакви проблеми. И имате склонността да отивате в тая полярност, където не говорите достатъчно за себе си и за своите нужди. Така, следващата карта е какви цели да си поставите. И картата, която излезе на този въпрос, на тази позиция е 8 меча. 8 меча обичайно е карта на зацикляне. Като карта на зацикляне, това означава, че може да попадате в ситуации, които и преди са случвали в живота ви. Примерно през някакво време, не мине, тази ситуация се повтаря в живота ви. Може да е ситуация, която се повтаряла се за вас, с минали партньори и сега отново се повтаря и с настоящия. Това е един такъв мотив, където уж се движим, обаче в един момент съзнаваме, че се движим по спирала и съответно имаме чувството, че сме на същото място, на което сме били преди, с някаква такава лека вариация. И така. Много често обаче зациклянето при 8 меча не се дължи толкова на външните обстоятелства, а се дължи на нашите мисли. Мисленето ни е това, което ни държи в дадени ситуации. Така че, ако вие мислите за дадена ситуация по конкретен начин и този начин вие никога не сте го поставяли под въпрос. И съответно начинът, по който мислите, той въздейства на действията ви. Тоест, ако вие действате по един и същ начин в едни сравнително подобни ситуации, няма как
да очаквате някакъв по-различен резултат. Тук с 8 меча, нали, основната цел каква ще бъде? Основната цел ще бъде вие да щупите тези бариери от една страна и от друга страна, нали, да се постигне някакъв по-различен резултат от обичайния. Така, попитах тук, за да имаме малко повече яснота, в каква сфера са вашите мисловни бариери. Коя карта символизира вашите мисловни бариери? И картата, която се падна, е умереността. Така, умереността като мисловни бариери може да се прояви по няколко начина. Първият най-често срещан начин, що се отнася до отношения до партньорство, е, че вие се стремите да пазите една фалшива хармония, като за да го направите, си премълчавате за вашите нужди. Така. Другото нещо, което може, нали, да е проявление на умереността, е недостатъчно поемане на рискове. Така. Недостатъчно поемане на рискове. Трети вариант е избягване на чувство на психически дискомфорт. И нека сега да поговорим за всеки един от тези случаи. Значи в първия случай казахме, това е вие си премълчавате определени неща, за да пазите фалшива хармония. Но, нали, това вас, нали, не ви служи. Това може да е някакво ваше вътрешно вярване. Тоест, заради вашето вътрешно вярване, че примерно вие не трябва да спорите с хората, че преди всичко е важно разбирателството, изобщо не поставяте под въпрос някакви неща, за които презумирате, че ще стане голям конфликт. Другия вариант е, нали, особено с дявола във вашата комбинация, нека да покажа дявола отново, с дявола във вашата комбинация може да сте манипулирани в тези отношения, за които става въпрос, и съответно вашия партньор да ви кара да се чувствате зле всеки път, когато се опитвате да комуникирате вашите нужди. Това е единия вариант. По отношение на варианта, където няма психическа устойчивост спрямо дискомфорта, това аз съм срещала такива хора, нали, гледала съм на такива хора, които смятат, че като правят някаква голяма промяна в живота си, тя трябва да идва от мястото на вътрешен мир. Тоест, нали, те трябва да действат от мястото на вътрешен мир. И само така и единствено така могат да манифестират живота, който желаят. Истината е обаче, че винаги когато искаме нещо ново от живота си, искаме някаква ситуация да се появи, трябва да сме готови да се чувстваме точно обратното. Хаотични, неподредени, дисорганизирани. Даже да изпитваме малко страх. Въпросът е обаче дали оставаме този страх да повлияе на действията ни. Със сигурност обаче това, което мога да кажа е, че трябва да се развива толеранс към дискомфорта. Това е едно много важно умение. Интересно също така е да забележим колко са различни енергиите на умереността и пажа мечове. Защото пажа мечове е ученик. И за да може той да бъде ученик, той си живее с представата, с ясната представа, че ще оплеска нещата. Те няма да се случат по най-оптималния начин първия или втория или третия път, в който той ги опитва. Но, нали, с времето пажа мечове ще се научи. И съответно вече ще премине в някаква друга енергия, която е по-зрала, която вече не е паж. Докато при умереността, ако тя продължава да пази хармонията, нали, по този начин, по който е в момента, ами умереността води до дявола, следващия голям аркан. Подред е дявола. Така че, нали, пак стана въпрос за това, за психическия дискомфорт, за факта, че трябва да си позволяваме да изпитваме психически дискомфорт, че не трябва да се стремим толкова много към абсолютна вътрешна подреденост и абсолютен вътрешен мир, защото просто няма
няма как да се случат нещата, няма как да привлечем нова енергия в живота си, ако сме в такъв абсолютен душевен мир през цялото време. Така. Следващата карта е свързана с препятствията пред вас. Така, и това е 2 чаши. И тук, нали, пред 2 чаши има няколко значения. Първото, за което вече споменах още в началото на клипа, е колко са ключови отношенията през декември месец за вас. Каква ключова роля ще изиграят в промяната, която ви чака. Картата 2 чаши също напомня за нуждата от компромиси в една връзка. Като пак подчертавам, че не става въпрос за едностранни компромиси. А става въпрос за това, че всички, които участват в тази връзка, съответно трябва да направят някакъв компромис със себе си. И това важи и за партньора ви. 2 чаши е карта до известна степен на еквивалентност, където има нали, ясно изразени вече полярности, крайности, които се срещат помежду, но това се случва докато те взаимно се оценяват все пак. Оценяват това, което представляват. И така. Както казах, много е възможно, нали, с комбинация от другите карти, проявлението да е дълго време вие да сте се чувствали угнетени заради дявола. Ето го отново. Тъй като сте се затваряли очите за важен разговор, това са 8 меча, докато от вас се е изисквала по-активна комуникация с паш мечове и дори това да води до временно нарушаване на хармонията, което е умереността. Така, да. Така, 2 чаши също се свързва и с любов към себе си. Не трябва да забравяме това. Това не е карта, която е само за партньорски отношения. И в тази кода смятам, че това значение на любов към себе си е много подчертано, защото имаме 2 жени. Нали, изключваме полеткоректните значения, защо са избрали 2 жени. Но, както виждате, те носят рокля на Слънцето и Луната. То е срещането на различни аспекти, на различни полярности. И тези нали, 2 полярности, като се срещнат, ако искат да проявят обич и уважение към себе си, те си отстояват личните граници. Другото, което нали, смятам, че е редно да отбележа, е, че всъщност точно отношението на частите в психиката ни, всъщност то се манифестира във връзките ни. И ако има нещо, което във връзката ви не е наред, където куца, където попадате под въздействието на някакви такива манипулиращи образи на хора, които не ви оценяват, това означава, че вероятно нали, вие не оценявате нещо вътре в себе си. Има нещо, с което има нужда да започнете отново контакт. И тази карта означава, че през този месец ще имате тази възможност и се надявам да се възползвате от нея. Така. Следващата карта, това е постиженията, които ви очакват. И картата е 4 чаши. 4 чаши като карта много често бива интерпретирана като скука и апатия. А всъщност много често за мен значението й е центриране към най-дълбоките кътчета на душата ни. Това центриране, то външно не е особено активен процес. Но за сметка на това е много ценен процес. В подобни периоди на почивка, в които сме ограничили външните влияния до минимум, ние успяваме да интегрираме онези аспекти от себе си, които сме открили вече. Тоест, през изминалата позиция казах, че е възможно да откриете този аспект от себе си и трябва да създадете контакт с него. И за да се случи това, първо трябва да има този вътрешен процес, който е характерен за 4 чаши. За да успеете да интегрирате този аспект, ще трябва да гледате не само с физическите си сетива, а и с психическите си. Защото понякога шансовете идват под форма
за която не сме предполагали. Нали, факсовете, знаменията, нали, около тази интеграция идват по начини, по които не сме предполагали. Така. Следващата карта е какво да избягвате. Така, 5 пентакли. 5 пентакли е картата какво да избягвате. 5 пентакли е карта, която често означава безнадежност, означава страх от липса на материални ресурси, на някакви други ресурси, страх от отлъчване един вид. Някой да ни изостави в студа, да трябва да се справяме сами. Това са страховете на 5 пентакли. Така че, нали, възможно е заради дявола вие наистина се намирате в някаква ситуация, която може да касае материалните ви блага, но по-вероятно касае, нали, емоционалния ви вътрешен свят. И вие се чувствате затруднени, чувствате се без изход. Тази карта така подчертава това значение на безизходица. Но се опитайте да се фокусирате върху нещо по-различно от загубите. Един от уроците, които виждаме в тази комбинация от карти във вашата подредба, е да се научите как да искате помощ от другите. Възможно е това да ви затруднява до известна степен. И заради това вие стоите в някакви нефункционални отношения, които уж ви дават всичко, от което имате нужда. Важно е също така да се научим да не прикриваме вътрешните си борби. Ако значението, което споменах на умереността, което е да не се конфронтираме, за да избегнем евентуални конфликти, е резонирало с вас, вероятно е и това значение на 5 пентакли, което е свързано с криене на вътрешните борби, също да резонира с вас. Тоест, заради факта, че ние не говорим за нашите проблеми, ние трябва да се справяме сами с тях. Но, нали, това, което е по-добре да направите, това, което чрез пажа мечове може да направите в случая, е открито и ясно да говорите за вашите проблеми. И да отделите обаче така малко повече време ясно да си формулирате мисълта и искането, което искате да отправите към съответните хора в живота ви. Защото с 5 пентакли процесът е така малко по-бавен. И сега и ретрограден Меркурий, това също не трябва, нали, да го забравяме. Така, на какво наблегнете през следващия месец? Картата, която се падна за вас, е Луната. Картата Луната на тази позиция показва вероятността, че енергийните блокажи пред успеха ви се дължат на вашите разбирания. Картата е с много подобна енергия. Даже бих казала, нали, ако има малка аркана, която прилича най-много на Луната, това е 4 чаши. Тези двете карти са с много подобна енергия, според мен. И двете ви съветват да си дадете пауза и да работите над нагласите си. Луната още повече подчертава дълбочината на вътрешната работа, която ви очаква. Включително факта, че трябва да ходите по някакви по-тъмни пътеки на несъзнаваното. Някакви неща, които са дълбоко отричани. Пътя на Луната не е от най-лесните, но пък за сметка на това е от един от най-възнаграждаващите. Защото всъщност коя е следващата карта след Луната, след несигурността, която изпитваме с Луната, това е Слънцето. Най-накрая стигаме до състояние, в което се чувстваме автономни, в което се чувстваме автентични и в което се радваме на живота. Така че, нали, в момента може да е малко по-неясно, малко по-тъмно за вас, но си струва. Пътя си струва да се измине. Така. Къде да търсите подкрепа? Да търсите подкрепа от асо мечове. Интересно. Отново имаме подчертаване колко е важно да проведете отговорен честен разговор и да изясните отношенията си с някой. Отново ви се казва, че трябва да търсите нова информация, че, нали, всякакви разбирания, които вие имате, трябва да бъдат поставени под въпрос.
Тъй като става въпрос за СО, подчертава нуждата още повече от по-ясен, нов начин на комуникация, който е различен от обичайния ви. Нов начин, по който се отнасяте към хората. Нов начин, по който се изразявате дори. Така, и съвета към вас от картите е 7 пентакли. 7 пентакли в тази колода е изобразена като карта на търпението и на размисъла, на чакането да дойдат резултатите при нас. Така че това, което мога да видя е, че в края на годината вие вече имате ясно формулирана дългосрочна цел, върху която да се фокусирате. И макар в момента да ви се струва, че сте на някакво тъмно място, което е супер неясно и не знаете как да продължите, аз смятам, че с малко повече търпение вие и вашите усилия, нали, ще дадат плодове, но в по-късен етап. За момента трябва да се фокусирате, да използвате новите си умения, да се фокусирате върху придобиването на нови умения и чрез тях вече реалистично да прецените къде сте и над какво трябва да работите. Така че, нали, бъдете търпеливи, бъдете последователни, резултатите ще дойдат. Така. И последната карта, която ви изтеглих, ето тази. И на нея пише: обичам контрола. Искаше ми се да има малко. И както виждате, фигурата е малко подобна на фигурите от кулата, защото пада от високо и пада. Но се движи през пространството, през небето. Това е една много интересна карта, с която да завършим това гледане. Защото, нали, всъщност има някаква връзка между това, че вие непрестанно избирате да повтаряте една и съща ситуация и да се държите по един и същ начин. Защото това е до известна степен лесно да го предвидите как ще се развие. И това ви дава едно усещане за контрол над нещата, които се случват в живота ви. Защото имате тази предиктивност на събитията. Докато с тази карта по-скоро идеята е, че вие трябва да се оставите малко повече в на Вселената. Вие трябва да имате малко повече доверие над обстоятелствата. Трябва малко повече да вярвате, че ще се адаптирате към нови ситуации. Да вярвате, че, нали, дори да завършвате някаква глава от живота си, много съществена, започва една нова. И тази нова глава ще бъде по-добра за вас. Дълбоките емоции, които извират от вас, може да ви накарат да се чувствате сякаш ще се отдавите в тях. Но вие всъщност падате в морето на богинята майка. Изтеглихме все пак карта на богиня. И богинята майка, тя ви предлага изцеление, предлага да излекува раните ви, но за да се случи това, трябва да й се доверите. Благодаря ви, група номер 1, ако сте останали до края на това четене. Надявам се да ви е харесало, надявам се да ви е било ползотворно и ви пожелавам едно весело посрещане на празниците. До скоро! Добре дошли във вашата прогноза за декември месец, група номер 2. Темата на вашето гледане е символизирана от ето тази карта, която вие си избрахте. И както виждате, нейното послание е скочи. Ти си първи, Вселената ще те хване. Тоест, вашия месец вероятно ще е свързан с нуждата да поемете някакъв риск и да се впуснете в неизвестното, с доверие, че обстоятелствата ще се развият в правилната посока за вас. Нека да разгледаме конкретните позиции на картите, за да видим в коя сфера на живота може би това ще се появи при вас, група номер 2. Така. Първата карта е Дама Пентакли. И Дама Пентакли в този случай представя енергията, с която посрещате месеца. Дама Пентакли е енергия на грижа, на устойчивост, на практическо мислене. Може би в началото на месеца ще усетите, че сте се фокусирали върху стабилността и комфорта в ежедневието си.
Това е карта на земната мъдрост, която ви приканва да обърнете внимание на дома, на финансите и на здравето си. Показва, че сте в позиция, в която се грижите добре за себе си и за другите, но също напомня за баланса между движение и спокойствие. Когато се появи кралица Пентакли, това е едновременно една чудесна енергия за началото на месеца. Един знак, че имате вече едно изградено като гнездо, върху което да изградите следващите си начинания. Един такъв проблем с кралица Пентакли, обаче е, че тя е доста пасивна карта, всъщност. И съответно трябва нещо да я потикне да предприеме действие. Може би във вашия живот идва точно едно такова обстоятелство, което да ви накара, да ви провокира да промените нещо през декември месец. Така. Основната тема за вас е символизирана от Асо Пентакли. Ето това е красивото ни Асо Пентакли. И това вероятно символизира нов проект, който е свързан с материалния свят, който е свързан с работата, с кариерата, с начина, по който си създавате препитанието. Така че това може би е някаква възможност за повишение в работата, започване на нов проект, нова финансова инвестиция, която сте решили да изпробвате. И ви се предоставя така потенциал за растеж и за стабилност. Но само ако сте готови да направите първата стъпка. През декември месец, може би все още няма да видите плодовете на вашите усилия. Даже е почти сигурно, че няма да ги видите. Въпросът е, че трябва да си отваряте много внимателно очите, за да видите това асо и потенциала, който може да ви донесе. Това може да дойде с една малка реплика, с една малка покана. Може просто някой да ви предложи идея, която ви се струва интересна и се опитайте, ако това се случи, наистина после да не забравяте, а да си проследите нещата и да сметнете дали е за вас. Защото много често, като сме изморени от ежедневието, в момента планираме и празниците, чудим се какви подаръци да вземем на близките си, как да си прекараме Коледата. И е много лесно да забравим, примерно, че някакъв приятел ни е казал, че нещо е било изгодно за него, че е доволен от конкретна инвестиция, която е направил. И да си кажем, че го отлагаме за после и ще го мислим през януари месец. В случая би било по-добре, нали, вие да не правите така, да не мислите до януари месец, ако излезе такава възможност, да намерите така време, сериозно да я обърнете внимание. Така, да видим следващата карта. И това е 3 меча. 3 меча излезе при вас на позиция какви цели трябва да си поставите. И предвид контекста на другите карти във вашата подредба, аз не смятам, че 3 меча тук има класическото си значение на разбито сърце, на загубена любов, на раздяла или каквото и да е било. Друго значение на 3 меча е отговорност. Отговорност да направим окончателен избор и да се посветим на този избор до край. Но не, например, да започнем да работим по избора, който сме направили и на средата на пътя да се откажем и да се върнем към някаква друга алтернатива, а наистина да се посветим и след като се посветим да забравим, че изобщо някога са съществували други алтернативи. Защото, вижте, в живота не всички възможности могат да бъдат реализирани едновременно. Не може да имаме всички неща, които ни се иска да имаме едновременно. И точно сега от вас се иска да проявите отговорност и дисциплина, като направите един избор и повече не поглеждате назад. Не разсъждавайте върху това какво би могло да е и не си затваряйте очите за сериозността на проблема, който стои пред вас. Защото, нали, ако не направите този избор до края на годината, ще ви се създаде един емоционален багаж.
за през новата година, който смятам, че няма да ви служи много добре и а, ще ви направи живота по-труден, отколкото трябва да бъде. Така, следващата карта. Какви препятствия стоят пред вас? И картата е 9 чаши. Много е интересно да видим за препятствия. И напоследък на тези гледания ми се случва хубави карти да излизат за препятствия. Защото многото хубаво не е на хубаво. Така. 9 чаши във вашия случай означава, че вие се радвате на успех, на щастие по отношение на ситуацията, в която сте. Нали, това е чудесно. Вие имате правото да се насладите на плодовете на усилията си. Това е, нали, една много съществена част от нашия живот, за да се чувстваме пълноценни хора. Но препятствие, по мое мнение, може да бъде прекалена самоувереност, с която подхождате. Или привързаността ви към някакви удоволствия. Тоест, нали, ако разгледаме с Дама Пентакли, разгледаме двете карти. Както казах, Дама Пентакли, тя умее това да си направи едно стабилно, сигурно гнезденце, да си осигури едни условия, в които да си живее добре. И в момента, в който тя се почувства, нали, комфортно, спира да се движи напред. И 9 чаши до известна степен е като продължение на тази тенденция, където вече сме се установили в една зона на комфорт и малко забравяме за личното си развитие, за нуждата да се движим напред. И за това, че, нали, ако дълго време ние стоим в пауза или просто се радваме на благата, които сме придобили, без да усетим, изведнъж оставаме назад. Защото света се движи напред. И ако ние не се движим с него, нали, поне в темпото, в което се движи света, оставаме назад. Няма как да е по друг начин. Така. Следващата карта от вашата подредба е Вселената. Една много красива Вселена е това. По принцип, Вселената, както знаете или както не знаете, е символ на завършеност и постижения. Тя показва, че вие сте на път да приключите важен цикъл в живота си. И да преминете към нещо ново. Това може да бъде завършек на някакъв проект. Например, някакъв проект, който сте се занимавали по време на Дама Пентакли. Това е, нали, проекта, който преди вие сте работили по него и вече е горе-долу завършен. Но сега идва някакво Асо Пентакли. И, нали, картата доста се свързва с тази стихия. Тези карти от пентаклите и кореспондират. Защото картата Вселената е под управлението на Сатурн. Последната видима с просто око планета в Слънчевата система. И тя се асоциира с край. И интересното е, че Вселената, освен че има връзка с Дамата Пентакли и с Асото Пентакли в вашата подредба, има връзка и с трите меча. Три меча също са под управлението на Сатурн. Тоест, за да постигнете успех в този месец, ще е много важно да се справите с посоченото препятствие от три меча, за което говорихме с посвещаването, за да може, нали, адекватно да сложите край на нещо в живота си и да започнете едно ново начало. Така. Какво да избягвате? Това също беше една интересна карта, която така ми трябваше известно време да помисля как може би се проявява. За мен какво да избягвате в случая означава, че вие вече сте преминали нивото на енергията на пажа. И пажа обичайно е учащ, начинаещ. Съответно, вие вече не можете да считате себе си за начинаещ или за учащ. Ако ви липсва увереност или опит и сте си мислили, че това е причина да не пристъпите към конкретна стъпка, приемете тази карта като знак, че вече е време да сте по-инициативни и по-отговорни. Ако доскоро, например, сте имали ментор или колега, на който сте разчитали да ви въведе в нова работа, да ви научи да използвате някакъв нов софтуерен продукт или някаква друга технология, която е важна във вашето кариерно развитие,
Опитайте се вече да бъдете по-самостоятелни и по-рядко да търсите помощ. Само в крайни случаи, в които наистина не знаете за какво става въпрос. Също така не допускайте прекомерното премислене на обстоятелствата или планирането на обстоятелствата да блокира действията ви. Имате доста пентакли в подредбата, което означава, че трябва да действате. Те са свързани с тази сила на действието. Те пазят тишина и просто вършат това, което трябва да се направи. И сега да се върнем към пажа мечове. Казах, не допускайте премисленето да блокира действията ви. Значи най-добре е, според мен, ако се припознавате, ако това послание резонира с вас, просто да се задавате крайни срокове в работата, в рамките на които вече обстойно е трябвало да сте поручили конкретните проблеми, с които ще се сблъскате и сте си изчислили съответните рискове. И след това пристъпвате към действия и не се връщате назад. Така, следващата карта е на какво да наблегнете. И това е картата Три пентакли. Три пентакли. Успеха през декември месец за вас зависи от професионализма ви, от сътрудничеството ви с колеги, от работата ви в екип. Но тук подчертавам, както виждате хората на картата, те са в един кръг и действат заедно. Всеки един от тях е еквивалентно важна част от екипа. Така че, трябва вашето майсторство също да бъде... демонстрацията на вашето майсторство да бъде една от вашите цели. Трябва да планирате, структурирате внимателно дейностите си, за да ги оставите подредени за следващата година. Потърсете обратна връзка, как се справяте, вече след като действате по-независимо, за да знаете какво да подобрите за напред. Така. И следващата карта за вас е Страшния съд. Тази карта се появи на въпроса къде да търсите подкрепа. Страшният съд за мен е преди всичко един вътрешен процес. Много необратим вътрешен процес. На едно озряване на част от нашата психика. Означава, че отговорите, които търсите, се крият преди всичко във вас и трябва да отделите време за преосмисляне, да бъдете честни към себе си, за да разберете какво се случва около вас. Нужно е да имате повече доверие в вътрешните си ресурси и да си дадете честна самооценка. Ако сте искрени със себе си, ще видите ясно пътя напред. Така. Последната карта от вашата подредба, или по-скоро предпоследната, е 10 жезли. Това са 10 жезли в тази колода. Така. Това е съвета на картите към вас. 10 жезли. Това е карта, по принцип, която асоциираме с тежестта на отговорностите, които носим. И често означава, че сме нарамили повече отговорност, отколкото можем да понесем. Това обаче е също една карта на Сатурн. И както видяхме, вие имате поне 3 директно свързани с Сатурн и отделно още карти Пентакли, така че подредбата ви е доста свързана с Земята и с влиянието на тази планета. Така че, Сатурн той изисква вие малко по-ясно да дефинирате вашата отговорност и да я поемете на плещите си. Също така ви казва, че трябва някаква ясна преценка къде ще влагате ресурсите си. Защото тази карта понякога може да означава и състояние на бърнаут. И това може да се получи, ако, например, вие се опитвате да съчетавате много неща едновременно, вместо да правите едно-две както трябва. С 10 жезли, урока на картата е, че ние имаме лимитирани ресурси. Ментално, психически, емоционално, физически. И след една степен на натоварване няма да може да издържим. И заради това е толкова важно да имаме правилно подредени приоритети, за да не се случи това,
в ситуацията. Така. А това е вашето послание, с което да завършим ридинга. И пише едно нещо по едно време. Така че тази карта ви напомня колко е важна концентрацията, колко е важно усилията да са вложени наистина в едно нещо едновременно и ума ни да е изцяло, нали, насочен към него, вместо да мислим за 10 неща едновременно. Напомня също така, че големите промени се случват с малки постепенни стъпки и че, нали, ако искаме да проявим оптималната си природа, първо трябва да правим тези стъпки и второ да се опитваме наистина да не съвместяваме твърде много неща. Мултитаскинга, между другото, който много така работодатели обичат да пишат като важно качество, всъщност е тотален фейк. Изобщо няма ситуация, в която човешкия мозък да е добър в мултитаскинг. Всеки човек е добър тогава, когато, нали, най-оптимално действа, тогава, когато му е дадено времето да върши едно нещо. И, нали, съответно, може да се разпределите времето за различни неща, за различни задачи, но не правете 2 или 3 задачи едновременно. Това е моя съвет към вас. Това са посланията за декември месец за вас, група номер 2. Надявам се да ви е било полезно. Като цяло това е едно малко по-така кариерно ориентирано четене, но за сметка на това смятам, че в него е много подчертан символизма на края на годината и важността да започнете на чисто. Така че възползвате се от тази възможност и за да може през следващата година да постигате още повече. До скоро! Благодаря ви много, че бяхте с мен в това общо четене за декември месец. Надявам се да сте открили нещо ценно или вдъхновяващо и ще се радвам да чуя вашето мнение в коментарите. Не забравяйте да се абонирате за канала, да ме последвате във Facebook, страницата ми е Thunders Insights, за да следите за повече вдъхновение и съвети. Също така посетете сайта mezotiji.com, където публикувам статии на тема Таро. Ако търсите лично четене или консултация, може да ми пишете по всеки от изброените канали и ще се радвам да я направя за вас. Отново напомням, че до края на декември месец има 10% отстъпка на годишните прогнози, както и 30%, ако доведете приятел или приятелка за вас двамата. До скоро! Пожелавам ви светли празници и много споделени мигове с любимите ви хора. Здравейте, група номер 3 и добре дошли във вашето таро гледане за декември месец. Вие избрахте ето тази карта, като най-резонираща за вас. И това е изображение на богиня Фант от келтската митология. Така, тя е кралицата на феите и често се асоциира с качества като магнетичност, харизма, привличане, което според мен означава, че за вас през предстоящия месец ще са много активни темите, които са свързани с това как се презентирате пред света, какви впечатления създавате, служат ли ви тези впечатления добре, какви социални роли играете и как те са на път да се променят в края на тази година. Това ще изследваме чрез тази подредба, така че да минем към разглеждане на конкретните позиции. Първата карта във вашата подредба показва как посрещате месеца. И това е картата на колелото на съдбата. Големия аркан, колелото на съдбата, на тази позиция, може да означава, че посрещате месеца в енергия на големи промени и преходи. Защото колелото символизира цикличност и напомня, че светът около нас се променя, независимо от нашите желания. И съответно, когато светът се променя, независимо нашите желания, и ние трябва да се променим със света. Означава, че
Вие се намирате на прага на този нов етап и преживявате сериозни промени, които може да са отвъд вашия контрол. Може би има някакво важно събитие в живота ви, което става причина за промяна на идентичността ви. Например, може да ви се е родило дете, може да сте се преместили в нов град, да сте започнали нова работа. И това изисква един вид да създадем една нова идентичност, която уж е за пред хората, но едновременно с това, когато ние създаваме тази нова идентичност, която е уж за пред хората, ние понякога се случва да достъпим качества, които до сега не сме използвали, които са си лично наши. Изисква се съответно от вас да бъдете гъвкави, адаптивни, макар да трябва да се стремите да оставате верни на основната си същност. Когато колелото на съдбата излезе, съветът е да пуснете контрола и да се оставите животът да ви дари своите подаръци. Обичайно колелото в тази позиция е положително знамение и означава, че промените, които идват при вас, са за по-добро, за да стане живота ви още по-красив. Но се изисква малко по-дълго време, за да ги разберете, за да разберете ролята си в този цикъл, за да разберете как те са свързани с по-голямата картина на живота ви. И също така, понякога адаптацията може да е малко по-сложна. Вие да я приемате като такава. Картата, която символизира основната тема на месеца за вас, е Глупак. И Глупак е символ също на новото начало, на невинността, на потенциала, който живее вътре в нас, но ние все още не сме достъпили. И сега един вид ви се дава тази възможност да изследвате някакъв аспект от вас, който може би не ви е изцяло познат. Картите казват, че периода декември месец е изключително подходящ за вас да бъдете новатори, да експериментирате, че трябва повече да се доверявате на Твореца, който живее вътре във вас. Че не трябва да оставяте страховете си как ще бъдете възприети да ви повлияят. Бъдете спонтанни, адаптивни, будни. Оставете перфектното планиране за по-нататък в живота, защото Глупака не обича подобни неща. Вашето представяне пред света този месец, ако се характеризира с искреност, с неподправена енергия, ще бъде много хубаво за вас и ще ви донесе много хубави събития в живота. Освен това, трябва малко повече да поемате рискове, да сте готови за подобно нещо и за резки промени и изненади, които Вселената е подготвила за вас. Следващата карта във вашата подредба е на позицията какви цели да си поставите. И това е принцеса Пентакли. Принцеса Пентакли е едно перфектно съчетание между земята и небето, между силата на земния елемент и между силата на духовното, в езотеричен смисъл. Защото нейната роля е да преформулира материалния свят и да насочи енергията му отново към духовния. Принцеса Пентакли е бременна и това е един вид символ на нови възможности, нови врати, които се отварят във вашия живот. И тази карта ви показва, че вие имате един стабилен фундамент от ресурси. Вие сте изградили в предишния период нещо така важно, нещо доста основополагащо, придобили сте някакви умения, но сега вместо да оставате тези ресурси да се трупат, като това може да бъдат както материални неща, така могат да бъдат и някакви умения, които, ако приемем метафората за трупане, означава, че вие не ги използвате или ги използвате само за лична облага. А ви се казва един вид, но това е символ принцесата, че не трябва да е така, че трябва това, което сте постигнали, по някакъв начин да се завърти в оборота и да е в услуга, която може да бъде както във вашето собствено развитие, но развитие, имаме предвид разучаване на себе си, на нови аспекти от себе си, или може да е подкрепа към някой друг, към
член на семейството, към вашите деца, към някаква кауза, в която вярвате. Така вие подпомагате растежа на всичко около вас. В кабалистичен смисъл, нашата роля е да увеличаваме светлината в материалния свят, който кабалистите наричат Асия. И това се случва именно като влагаме осъзнатост в използване на материята и когато използваме уменията, с които разполагаме. Тоест, водени сме от духовните си принципи за начина, по който живеем в материалния свят. Така. Следващата карта, която ще разгледаме, е какви препятствия има пред вас. И картата, която се падна, е отшелника. Опитвам се да фокусирам. Така. Отшелника може да означава, че вие дълго сте били в процес на духовни търсения, които са били насочени навътре, към вътрешните богатства на вашия свят. И това е супер, защото сте събрали много опит и сте се центрирали чудесно. Но е време да излезете навън и да споделите с околните вашата уникална перспектива. Защото вашия опит е много ценен за света и го обогатява. Другото, което ми се струва е, че може да имате усещането, че истинската духовност изисква изолация. И съответно имате някакви такива индивидуалистични наклонности, които ви спират до известна степен да комуникирате с по-широк кръг хора или пък се отказвате от някои от аспектите на нашия физически свят. Но истинският тез за духовността не се случва, когато седите сами на върха на планината и медитирате, защото истинската психическа и духовна устойчивост се тества, когато наистина сте изправени срещу отвличащите вниманието развлечения и бързи удоволствия, които има в нашия свят. Защото именно сред тях идват и най-големите възможности за растеж. Човека е социално същество и се изисква от нас да общуваме с другите, защото именно чрез общуването с другите успяваме да разберем някои аспекти за самите нас. Така. Следващата карта е какви постижения ви очакват. Картата, която излезе, е Асо мечове. Асо мечове показва, че ще успеете да формулирате мислите си по-ясно и убедително през месец декември. Това ще ви позволи да се представите пред света като човек с визия и способност да взема решения. Очакват ви нови проекти, които са свързани с реализирането на вашите идеи. Вероятно става въпрос за проекти, които са свързани с комуникация, общуване и писане. Така. Да преминем нататък и да видим какво трябва да избягвате като енергия. И картата, която се падна на тази позиция, е Императора. Може да означава, че трябва да избягвате авторитарното поведение, както и да си мислите, че знаете всичко. Опитайте се да не си правите презумпции относно ситуацията, в която се намирате. И да бъдете малко по-рецептивни спрямо посланията, които получавате от другите. Защото ако се плъзнете по капана, който Императора в случая представя за вас, това ще ви попречи да развиете новите си умения. Императора по принцип е карта, която символизира защитата. И той има една такава доста твърда черупка, той си има направо броня, която възпира външните препятствия и обстоятелства. И това е с цел да запази някаква стабилност в своето кралство. Но в случая тези качества те не ви служат. Защото ако сравним двата аркана, енергиите им, вие трябва да сте в енергията на глупака. И глупака е точно обратното на стабилност и сигурност. Той е нещо неочаквано, той няма абсолютно никакви защити, той просто импровизира и се адаптира спрямо обстоятелствата. Така. На какво да наблегнете? Картата, която излезе на какво да наблегнете, е 2 меча. По принцип това е карта на интензивната умствена дейност,
което означава, че трябва внимателно да обмисляте всяка възможност. Едновременно с това се свързва с знака Везни, което означава, че трябва да сте отворени към новите перспективи, към чуждите мнения и да сте по-социални. Възможно е също така, понеже е доста интензивна умствено карта, в живота ви да се появят интензивни стресови ситуации, с които трябва да се справите. И точно от тези уроци, които сте научили от учелника, които сте научили от вашата духовна практика, те ще ви помогнат да се справите с този период. Важно е да помните, че нещата се случват около вас, а не във вас. И че вие имате контрол над вътрешния си свят, макар да нямате над външния. Картата ви приканва да избягвате също така черно-бялото мислене и да се опитате да видите стойността на нещата, към които дори преди сте имали резерви. Причината е, че когато ние растем и се развиваме, това става причина някои наши начини на мислене вече да ни важат за нас, да ни важат в ситуацията, в която се намираме. Но за да избегнем този мисловен капан, просто трябва да прекараме малко време с себе си и да рефлектираме на тези мисли. И наистина да стигнем до изводи дали тези мисловни модели все още ни служат или вече сме набрали практически опит, който показва, че не. Напротив, те са вредни за нас. Така. Къде да търсите подкрепа? Императрицата. Императрицата показва, че първо пак социалният живот е много важен за вас през този месец. Трябва да потърсите подкрепа от хора в живота ви, които проявяват емпатия, грижовност. Това може да бъдат вашия партньор, вашите родители, може да са вашите близки приятели. Но като цяло символизира един типаж хора, които са много разбиращи и готови да ви подкрепят безусловно. Също така, творчеството може да е много важен начин за експресия на духовните уроци, които сте научили от учелника. Това може да включва изкуство, писане или просто някакви други лични проекти, които ви карат да се чувствате свързани с себе си. Не на последно място, много важно е да се погрижим за тялото си, защото то, физическото тяло, е съда на нашия дух. И когато тялото ни е здраво, това означава, че ние до оптимална степен можем да проявим качествата, които духа ни дава. Но когато се намираме в тяло, за което не полагаме достатъчно грижи, това няма как да се случи. Така. Съветът на картите е обесен. Едно много интересно изображение на обесения, според мен. Така. Добре. Съвета на картите е да бъдете на щрек, защото е възможно да трябва да промените перспективата си. Да сте готови на някакви жертви, да сте готови да се смирите пред Вселената. Смирението, между другото, е точно един такъв фактор, който трябва да е изначално представен, ако искаме да се научим да използваме силата на глупака. Защото ако си мислим, че знаем всичко във всеки момент, или ако се опитваме да контролираме ситуацията, тогава няма как да сме в енергията на глупака. Понякога също означава, че трябва да се освободим от предразсъдъци. И че трябва да спрем да се съпротивляваме на промените или обстоятелствата, които са извън нашия контрол. Да. Така. И последното послание за вас, за декември месец, е тази карта, на която пише: на кой му пука, че ще станем нищо. Някога също бяхме нищо. Това е много интересен начин за завършване на гледането, защото според мен рефлектира един страх, който може да живее у вас, група номер 3, който е свързан с това, че вие ще загубите индивидуалността си, ако се предадете на служба на света или се ангажирате с светски дейности. Добре е да знаете, че това не е така.
Така или иначе, дали сме изолирани, самотни, дали сме на върха на Хималаите, или сме си в къщи, или сме си на работа, ние принадлежим към нещо по-голямо и се завръщаме към по-голямото нещо. Няма противопоставяне между енергията и материята, между духовното и физическото, защото материята е продължение на енергията. Така че, нали, защо да не излезете и да не окажете положително въздействие върху хората около вас и да не донесете малко повече светлина и надежда през декември месец. Така, това е вашето гледане и така, до нови срещи! Благодаря ви много, че бяхте с мен в това общо четене за декември месец. Надявам се да сте открили нещо ценно или вдъхновяващо и ще се радвам да чуя вашето мнение в коментарите. Не забравяйте да се абонирате за канала, да ме последвате във Facebook, страницата ми е Thunders Insights, за да следите за повече вдъхновение и съвети. Също така посетете сайта mezotg.com, където публикувам статии на тема Таро. Ако търсите лично четене или консултация, може да ми пишете по всеки от изброените канали и ще се радвам да я направя за вас. Отново напомням, че до края на декември месец има 10% отстъпка на годишните прогнози, както и 30%, ако доведете приятел или приятелка за вас двамата. До скоро! Пожелавам ви светли празници и много споделени мигове с любимите ви хора.